Как да занулите брояча на Toyota Verso S. На Toyota Verso натискате ODO, а на Toyota Verso S избирате Trip A. Изключвате от контакт. Задържате, сега ми е малко трудно да задържа. Задържате тук и завъртате ключа. И така, показваме тук, задържаме. Само че и въртим на старт. Ботнал съм той. Видяхте ли чертичките как изчезнаха? И брояча ви е занулен. Така, на Trip A и на Toyota Verso S. ODO Toyota Verso.